Добре дошли в първото ми YouTube видео. Днес ще ви покажа първата ми зимна покупка, въпреки че вече е края на ноември. И ще си поговорим малко повече за откриването на личния стил и как да пазаруваме. Това, което си взех, е абсолютна класика. Сами ще видите след малко. Да отваряме. Причината да избера това да е първата ми зимна покупка е, че всъщност имах много подобни боти, които носих поне 5 години, докато не се скъсаха. Даже все още са си при мен. Не използвам ги така за екстремни случаи. Съм си съчетавала този тип обувка с страшно много различни аутфити. Винаги има начин да сте стилно и това, което на мен най-много ми допада е, че ти дава естествено височина, не е токче и в същото време е много удобно за ходене, тъй като аз доста ходя в ежедневието си. Сега ще ги пробвам, за да видя дали също ще мога да ги носа. На визия ми харесват много. Сега да видим дали с номера са получили нещата. В сайта пише да си поръчам един номер по-големи, защото са стеснени. Много яко. Смятам да направя стайлинг на 5 аутфита с 5 неща, които почти всяка жена има в гардероб си. Хайде! Това е първият ми аутфит. Съчетава съм ботите с черен клин, черен пуловер и кафяво яки, кафява чанчишка. Това е ежедневната комбинация с сини дънки. Имаме малка чанчичка, оверсайзд блуза, колан и кожено дълго пълто. Обичам да имам малки детайли, които да правят аутфита по-ефектен. Това е другия аутфит за сините дънки. Тук силует е доста по-различен. Използвала съм и по-меки тонове. Последният аутфит, който ви показвам е с малка черна рокля. Абсолютно подходящ за вечерни излизания на ресторант или каквото и да е събиране. Аз лично обожавам черни боти с черна рокля. Последната една година си поставих за цел да започна да си пазарувам нещата с така доста повече стратегия и всъщност размисъл преди това дали имам нужда от тези неща и всъщност как ще ги използвам, като това беше едно от най-важните изисквания, да знам как точно бих съчетала дрехи, които ще си купа и да знам, че има много различни опции. Причината е, че през годините съм си купувала много неща и в повечето случаи желанието ми да си ги купя е било породено или от това, че в момента са тренди, или от факта, че просто искам да си купя нещо, особено ако пък то е на намаление. Събирах доста разнообразни артикули, които не си отиваха заедно и трябваше да си купя още нещо, за да мога всъщност да ги съчетая. И в един момент става един такъв огромен кръг от постоянно нямаш това, което ти трябва, за да си направиш перфектната визия и нали, не ти е толкова готино, като си съчетаваш аутфитите, примерно преди да излезеш. И затова аз реших, че предварително, преди да си купя каквито и да е дрехи, ще си направя мудборд в Pinterest, ще си добавям там неща, които ми допадат като стайлинг, различни идеи за, примерно, следващия сезон и като цяло, нали, комбинации, които на мен ми допадат, не просто са тренди. И след това започвам да си купувам всъщност неща и започвам да си ги търся като цяло. Благодаря ви, че останахте с мен до тук. Този канал ще споделям съдържание, което ми помага да съм по-уверена, от начина ми на обличане до бюти ритуали и ежедневни навици, които ми помагат да надграждам себе си с всеки ден. Ако това съдържание ви допада, абонирайте се за канала ми, ще се радвам да се виждаме по-често. Чао за сега!